тържествен концерт, с който отбелязваме 30 години творческа дейност на пианистката доктор Даниела Янева. Многобройни са нейните изяви с известните хорови състави: смесен хор Иван Рилски, мъжки хор Славия, смесен хор Света София. От 2014 година е удостоена с грамота почетен пианист на академичен мъжки хор Гусла. През годините тя сътрудничи с много български оперни певци. Нейна е идеята за поредица концерти под мотото «Красива музика», в който дава път на хора с различни професии, запалени от магията на вокалната музика. Още от далечната 1995 година започват нейните изяви в страната и чужбина: Германия, Италия, Чехословакия, Гърция, Румъния. Носител е на много отличия, между които приз за най-добър акомпаниатор на конкурса «Руска музика» 2020 година. Носител е на златен приз от международния конкурс International Music Competition Канада 2021 година. Даниела Янева се отдава и на научна дейност, като през 2022 година защитава научната степен доктор в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. Концертът откри академичен мъжки хор Гусла с главен диригент, маестро, академик Валентин Гебелев. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, скъпи гости, в този тържествен момент имам изключителната чест и удоволствие да връча най-високото отличие на Съюза на българските музикални и танцови дейци, на нашата гилдия, на всички музиканти и танцори, Златна лира. Изключителният пианист, на акомпаниатора, на колегата и смея да кажа на приятеля, доктор Даниела Янева, за нейния принос в развитието на българската музикална култура и по повод прекрасния 30-годишен творчески юбилей. Честит юбилей и на много ялета! Благодаря за високото отличие, уважаеми господин Почекански. Това, че се спрях на този културен институт да проведем това честване, се дължи на факта, че голяма част от кариерата ми мина тук. Тя мина с маестро академик Валентин Бубевски и огромна част от нея е това, което ни свързва любовта към хоровото дело. Аз работих дълги години като хормайстор и акомпаниатор на Света София, както разбрах и с хор Гусла. Отделно искам да благодаря и на моите солисти, които ще чуете след малко. Имаме си творческо, изградихме през годините творческо доверие. Това е да можеш да знаеш, когато един човек излезе на сцената, къде ще диша, къде няма да диша и как няма да те издъни. Не ловиш доски през това време. Също така,
съвсем накратичко искам да благодаря и на доктор Кючукова за това, че ни е домакин в тази прекрасна зала, където ние често правим концерти, и благодаря на всички, че сте тук. Благодаря, че има мои студенти и че има мои приятели, които не са музиканти. Всичко е прекрасно, обичам ви. Джузепе Верди, хор на пленените евреи из операта Набоков. Thank
Опера Вилко Новак. Текст Христо Ботев. Обесването на Левски. ария на принц Калъв из операта Турандот. Солист Деян Павлов. Sono d'oro
приятели, Лидия Куликова. Здравейте на всички, много ми е приятно. Искам да ви приветствам с това няколко думи. Благодаря ти, Дани, за това, че толкова години си с нас, за всички прекрасни концерти, които направихме заедно. Моята дъщеря Лорета, която е кръстена на героинята Лаурета от операта Джани стихи на Пучини, е тук тази вечер. Много се вълнувам. Тя беше от време, когато с Дани започнахме нашата съвместна работа и нашите съвместни концерти. Тази вечер тя ще ви поздрави лично вече с Дани, с песента на Моцарт "Ела ти май чаровен". Един пролетен поздрав за всички вас, Дани, обичате си, благодаря. Ария на Лорета из операта Джани Скики. Изпълнява Лидия Куликова. Thank you.
но и Кияне. Ти, която не плачеш, но разплакваш мен, изпълнява Деян Павлов. Джоакино Росини. Ария на клеветата из операта Севилският браснар. Изпълнява Петър Бучков, солист на Софийската опера и балет.